Tine aș focus, asta ne-am focus. Focus. Azi ai să-mi vensam de ea în foc. Ah, ca chizez dar, ca vede. Fă-i să și cași ce mă cu tutonul, vreo, nu-i? Să ne vezi frumos, ha? Da, da. Doi cu focus, n-ai? Să și să tipul care e în focus. Hai. Ce chestii erau de pucadă ăștia? Și-mi strike net. Hop, dai. DJ Mati Focusnic. Музика ме реактор на YouTube. Yes, man! Ние сме градините блокчета на YouTube критиката. А, не ме. Ние сме веселите чичаци. Ние сме Министерство на банкета. Добре дошли в нашия скромен квартал. Добре дошли в квартала, пичаги. Ние сме Дули и Мати. И днес ще реагираме. Защото не сме оперили доста време, между другото. Много се кефиме, че най-накрая започнаха участията. Бяхме в Благоевград. Леле, Благоевград, кажи. Пъти в Благоевград, но айде ти ми кажи, не си бил по-рядко там. Аз съм отскоро със скандал човек, бил съм може би един или два пъти, това ми беше втория път. Благоевград се представиха страхотно, направо като за първо участие след пандемията, шапка ви сваляме пичаги, елата Благоевград, беше уникално. Поздравления за Париж или Горна Джумая. Между другото кадри от участията мога да гледате в канала на Тото, в Туби скандал. Тоби скандал. Да, да видите какво правим, като ходим на участие. Велинград. Велинград, брат. Велинград беше яко. Велинград беше ху. Велинград но беше моето място. Короната на моето изпълнение. Е, ути си бирка най-доброто, брато. Беше Варна. Благодаря ви, Варна. Затова всеки път го казвам. Варна, викам и колко човек. Брутално беше това. Това е красота, бе. Това е кеф. Доколко си дяхме? Ние стояхме до 5 часа сигурно. Не помня. Управителка дойде, вика, да приключваме вече. Викам, чакай, бе, къде, бе? Чакай, че ни е хубаво, чак. Добре, че ми разказахте как съм се изкарал. Ти да ги тира края, разбира какво сте? Тръгвай си вече 5:30 и Наско се връща. Ходил до Плаза, станавам тупо, разбрал, че сме там и се връща. Смятайте, взимаме хора от Плаза, бе. А, не, бе. До какво дожива? Беше красота. Благодарим на Варна. И те! Чакай малко. Ко? Преди да продължим нататък, искам да ви кажа, че ако искате да разберете, къде си? Ще си изкараме яко. О, да. Може да отидете в skandal.com/календар. О, а докато да. Сте там, може да отидете в skandal.com/shop и да си вземете от нашия як мърч или мърча на скандал. Вече може да си вземете и тези прекрасни шапки, но ако ви мързи, може да отидете в Instagram, къде дори две долни черти, за да го турмозите шапките. А докато сте в Instagram, може да отидете в skandal.shop. Боже, колко яко. Да. Ами да продължим нататък. Имам една скромна идея. Каква е тази идея? Да реагираме на бургаска схема. О, задължително. Гърджок. Гърджок има две песни, върто. Да. Направяме двете да реагираме, а? Айде. Искам да видя какво е направил и с Милиони, и с Търфато, и с Вирго. Ние с тебе тук чухме, че Гърджока е артист на Мърда Бойс. Да, между другото. Обаче в деня, в който снимахме едно от предаванията, се стана на нещо. Какво стана? Еми, Гърджока малко направи гаф. Ако си спомня, о, бяха да. Го арестували с ама чакаме, дали питахме и Марсо, после какво става, какво ще? Питахме го, така. Значи в Бобката ни беше казал едно, после като снимахме предаването с Марсо стана друго. Ако не сте гледали тия работи, са в канала. И само в следващия момент прави парче с изпълнител на Картела Рекърдс и с изпълнител като ТРФ. Демек в Картела ли? Демек къде е? Демек какво прави? Да. Стария Гърджо ли е? Адекватен ли е вече? Мисъл без никой да ми се обижда, наистина искам да знам. Но ли беше какво сега? Беше домашен. Адекватен ли? Домашен арест. Беше по домашен арест, беше в психиатрия. Психиатрия, това поне знаехме последно. Това знаехме последно. Аз си го спомням от Исковския Шкюрио и трябва да ти кажа, че, нали, както и Вирго каза, той си има едни много странни неща. Каза го и в реакцията, не в реакцията, каза го в Дай 5. В Дай 5, да. Така че искам да го видя тофо Аджиба, дали все още го има. Защото в крайна сметка ние в момента реагираме на човек, който малко случайно вляза в музиката. Да, абсолютно. Но пък много му се отдава. Отдават му се тия работи, всички го знаят, подкрепят го и го следят. Нас също ни е интересно заради това. Какво правим? Първо да реагираме на какво? На другирани, по-старото. Айде, почваме с ТРФ, Вирго и Гърджока. Другирани и така.
Окей. Дай да, макато тъкат рекламките, да видим. Рекламките се остават, напомняме. Продуцирано от Artimux, Емил Тарафа. Artimux, прати, бак ти бита. Тарафа, Виро и Гърджока, Микси Мастър, Тарафа. Браво, Тарафа. Добре, клипче. Стоянов. Добре. Дефайн. Това е някаква махленска схема това клипче. Димитър Стоянов, цветови корекции Иван Кънев. Браво. Кратичко. Gangsta shit. Давай да видим какво са направили Тарафато, Вирго с Гърджока, другирани. Чакай, нали, Вирго, изчистен това начало, сега ще видим. Това е интересно, това е интересно. Чистите с мръсния. Ще му е мръсно лицето, аз съм нацапал сега нещо. Той малко шкръв. Шкър, да. Така, пускам! Ще го върна, защото обичам да кажа. Пускам! Пускай! Пускам! Айде, де! Айде, пуснах го! Пусни, де! Ай, че няма търпение, пуснах. Пускай! Так, усилвам, пускам. Пусни! Пусна, тръгна. Ей, го, е, вари. Оп. Ей, го, е. Вирго. Виж как е гушнал. Ко? Тарафа в газа. Защо така, бе? Защо така, момче? Какво? Вирго. Тарафа в газа. Бе, говори си, който си иска, бе, брат. Ти не мога да разбереш той, че който му дойде си го каже винаги, бе, брат. Кво ти пука, бе? Гарджо ми е любимец, защото не, няма никаква... Между мозъка и устата няма нещо по средата. Не, не, там няма. Цетка, филтър, такива неща не съществуват. Дай, дай има пряка връзка, давай. Мъквай да чуем, да чуем как почва. Пускай! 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 Пускам. Вирго, Тарафа, в газа. Дай ти да дъгъти, да сеем, да се тренираме. Животът е кратък, няма за кога да спираме. Оси от дешане забраниха, се събираме. Щот като се събираме, се насираме. Значи занимавал съм си 20 игра, а по принцип вече се занимавам с глупости. А, проблем. И по-интересното е, аз съм чист, обаче нямам против да пивам за някакви такива работи. А Гарджо си е пеем за какво живеем. Вижте, айде, дай. Ми е от спонсор, брат, не луд ли си? И като знам, че има вкъщи кой да ме чака. Избирам пътлака и да са фака. Дай ти да дъпи, yeah. Ти да сеем, да се спираме. Живот е кратък, няма за тога. Добро, да ето. Още от деца не забраниха да се събираме. Ту му тече, бе, брат, ту само мога да е нещо да прави. Снимай един бит на това, бе, брат. Ту си мога, брат, къде то фол е, къде това ткан, бе. Се събираме, се насираме. Дай ти да дъпи, да сеем, да се събираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Още от деца не забраниха, се събираме. Щото се събираме, се насираме. SL Махала, знаеш бъза къса, лек майня, тук е така. Мислиш, че са патка, ма съм само на вода. Тега вляза им, затигам касата. Виж, другирам с мюзик, дай, ама пак се чува. Соса е джуд. И мало тънък замисъл. Другирам с музика. Които апрувзи, които се засяга да си ляга да заспива. Мислиш, че май пи, ама само аз ги шиба. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Още от деца. А той им казва, няма за кога да спираме. Давай, продължаваме. Щотка се събираме, се насираме. Дай ти да дъти, да сеем, да се дъгираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Още от деца не забраниха, се събираме. Щотка се събираме, се насираме. Майко, това че стачи кущи пичи, мали. Ще търкаш лампата на Аладин. И ще си мечтаеш за чистача. Знаеш, на беги арапа каймата. Хип-хопа ми ги кара да вибрират. Цяла седмица да не се прибират. Който ме познава, знай, правя го за рапа. Този, който нико кефи да лапа. Дай ти да дадете да заим. Дай ти да дадете да заим. Дай ти да дъдите, да се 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 дъдите, да се
респект за бита. Арти Мукс, бак ти бита. А? Брат ми... По принцип искам да не ми хареса, ама... Как не? Добре, ари кажи ти какво е. Не, ти скефи ме, брат. Не, как ама не, това според мен, знаеш как се го направили? Как? На майтап. Дали? О, гаранция. Ма той е такова, той е като наистина това, което каза Вирго за него, е, брат. Той си, той си е в него това. Ма как ще сети за дай ти да даде ти да дзен, даде ти даде ти. Да ти. Директно, брат, то лепва на бита, това какво да го такуваш? И край, песната ти е готова. Говори там някакви работи, ама то такова ти вече това. Браво, Гарджо. И ми има си го, брат. Ма, брат, от това, което ти в момента ми казваш, също се е от стари парчета. Стар текст ти е бил. Бъса къса. Е, да, е, то е ясно, бъса къса, ама. Дайте да дадете. То си е просто препратка към стари. А, демек си го, а, негово си пи. Е, ми, браво. И много е яко. Може би те си му са кефа на това и са му казали, а, дай ти, дай. Не, виж, че той го слага в аутрото. Той според мен за това го слага в аутрото. В края на парчето. Да. Кое бе? Кое слага в аутрото? Дай ти да даде ти. И това е припева, той така почва, цялата песен почва, дай ти да даде ти. Ти чуваш ли нещо, бе? Имаш ли нещо в това ухо? А, косми. Какви нещо? Не, я кажи, какви са цветовете. Брат, да, добре, кажи. Текста. Търфато си, търфато окей. Какво искаш да гласуваме вече? Да, давай да гласуваме набързо, искам да видим и другата песен. Аз нещо исках да. Няма какво набързо, реакцията се видя, виждате дали ни кефи или ни кефи и сега да разберем дали ще го пускаме на парти това, дали ще го пробваме. Окей, добре. Текста. Давай направо за текст. Текст. Едно, две, три. Оп. И с кефи има, брат. Дори да са ползвали неща, да са изпяли малко е света. Да, да. Защото са си го направили. Ако идеята е била за тъшака, е много яко е направена. Mm-hmm. На мене ми е такова горе-добре. То, защото наистина сеща се другирани работи. Да, то е ясно, че е направено за тъшак, ама дори малко ги разбирам. Сега, какво ще изпееш тук? Чакай, стой малко. При положение, че си спрял. Вирго, какво е изпял? Вирго много добре. С музика. Вирго много добре. Вирго си си везна, като си трябва, братле. И търъфато излезе от ситуацията. Да, търъфато газарче. Еми, а па Гърджока е пен за не, Гърджока, брат. То, това е Гърджока, брат. Че ще ти кажам. Тук ми е Гърджока, ми изпъква само. Ти се фанал си се за... Нищо де, затова ти казвам, имам някакво... Да бе, окей, аз имам, просто ти казвам, че... Имам някакви задръжки, можеш и още повече. Нали? Добре. Да ги запомна повече добре нещата. Ма какво запомни тук? Дай ти да даде ти да вземи. Дай ти да даде ти да вземи. И как, че как се масираме, как? Да, и накрая къде завършва Вирго. Добре, давай нататък. А, за бита, какво казахме? Бит. За бита нищо не сме казали. Аз... На такъв простичък бит, бър, това да стане толкова яко. Това ти трябва да сложен бит, за да стане яко. Да. Тук кантата бяха по-важни, така че, да, че Арти Мокс е направил биче, направил яко палец нагоре, защото е пускаемо, клати. Бита не е лош, простичък, хубав, така трябва. За клипа? Да има такова. Клипа какво, брат? Аз съм правил са долу, брат. Сега, колкото и на тъшак да сте го направили... Стига, бе. Трябва да има такива работи, брат. Колко кугаш? Е, да, няма какво да такива тек. Не мога да си извади от Токио дори преди това. Кабели по отзад. Не мога да си извади една камара яки стърчета. Стига, глупости, бе. Казал ти е, брат, че не правил. Сега правиш песен с Гарджо. Защо трябва да правиш кой знае какво? Не ли трябва да покажеш Гарджо? Що мога да правиш песета, бе? Стой малко. Е, ма що да е? Пускай да го видим какво се случва. Брат, за предния клип е дал 30 хиляди ти казал. Супер е така, много си е готино даже. Аз така обичам. Мисля, че е така песен, това си е махленска песен, трябва си е махленска схема, е отиш се във входа, брат, с всичките грозотии на входа и си е окей. Не е ли така? А, вечерта, зад синичко. Е, това е. Ми супер, какво? Да. Би му лайката не ми направи, и схема. Гледай, какво толкова. Добре. Лайката и да бие му лайката, но преди да му бия лайката, искам да разбера това нещо, ще го пробваш и на парти, брат. Аз казах. Каза ли? Пускай му е. Няма ли знаеш да го смесиш това? Я го смисли да видим с какво ще го смесиш. Брат, искам само да чуя нещо в началото. Секунда. Арти Мокс, че братле, май те фанах. Ари бе, какво да стана? Ей, диджей Мати! Ари бе, момче! Их, камили са тия работи. Бивай ги! Ау! Арти Мокс, Вирго! Кажи бе, брат! What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When it's been too much, put that shit in slow.
път! Браво, бе, как си ти, бе? Ето много водо, човек. Как се ще затира? Къде е тоя хард? Къде си тия неща в него? Браво, мати. Браво. Тия корчета ми напомниха така, ама ма дигнах. Ай, мания, ма и в началото са по същия начин. Погледаш двете парчета, супер. Инспирирам. Начето се инспирирам, да. Арти, хубаво. Много добър избор, братле, еволата. Хубаво е, хубаво е. За мен това си е, си влиза за парти в някакъв момент. Това ми го пишеш, брат, особено като съм пинал, направо ще съм само... Плюс само забравяй, че сега отиваме в Бургас. О, да, Бургас. Двама бургазли, това ще носи на бой много. О, да, искам да го чуя това там. Добре, бием лайка, сабскрайба си е там и продължаваме нататък към другото, да видим Гарджо как се е справил с милиони в канала на Картела.